Так я трону направо шоу. Болят са, нали няма да слагаш гласовите? А, аз не мога да говоря спокойно, защото майка ми от другата стая се чува. Всички легнаха. Какво се бърнава? Не. Не са бърнава. О. И мисля, човек. Не, бипл тос. Няма бипл дъкът. Сега ще го шотнем. Сега ще го шотнем. Оф, няма го шотнем. Вече тос много на вкъде. Хубаво дай по... Няма ти имало да хоча. О, стъна майна. Оф, тос... Тос е сратво оръжа, бе. Пълен донор, гледай го. Ще го е бав донор, че таки много манират. Колко са пак те бим по... по хилъра? Майка му, че...